Преди месецът на големите покупки за предстоящите коледни и новогодишни празници, за триковете на търговците, нова технология брои посетителите в мола и дори ги различава по пол и по възраст. Константин Караджов провери системите, взети на въоръжение във войната за клиенти между търговските центрове. Скоро ще ни залее третата вълна молове. Ако всички проекти запазят темпо, само след година търговската площ в София ще се удвои. Макс Баклаян вече е наел витрина в този център, който се готви да отвори след 4 месеца. София ще се зонира. Убеден съм, че ще има огромен човекопоток в този мол, тъй като той така иначе ще предлага изключително много нови атракции. Новите молове се бият с разположение, марки, естествена светлина и развлечения. 25 метров плувен басейн. Това е само една от многото атракции, която третото поколение молове предлагат, за да привличат повече посетители. Прогнозите са пропорционални на размера на мола. Очакваме между 15 и 18 хиляди души дневно, средно. Преди Коледа се надяваме на значително повече. Средната посещаемост за търговски център от този тип, в който в момента ние се намираме, очакваме около 40 хиляди човека на ден. Един мол не може да мине без точни данни колко хора идват в него и откъде върви потокът. Статистиката служи да се обосноват наемите и се събира с помощта на термални датчици по тавана. Отчита топлината на човешкото тяло и по този начин диференцира отделните личности и върши всъщност анализа и преброяването на посетителите. Тази фирма е инсталирала такава система в 10 български мола. По-нова технология обаче вече разпознава публиката и по пол и възраст. Годините се определят по размера на носа, а полът по разстоянието между очите. Софтуера в момента, в който ги заснеме, преценява на каква възраст са и какъв пол са, след което всичкия видеоматериал бива изтрит. За сега само в един от търговските центрове текат такива изпитания. Когато техниката се развие, моловете ще облъчват публиката с все по-целенасочени реклами, за да не минават хората през магазините като през музеи. За BTV новините Константин Караджов.